костите. Ама не, това е портал. Друга страна. Събах не е както не е Павел, погледи! Къде ми е? Харесва ли ти? Да, ето си, ти го погали, аз ще се снимам само. Погали го. Айде, погали го. Ето така. То не е настроено се. Ето. Айде сега го погали. Ама и ти стой там, де. Стани го за каишката. Ама да не почне да лае. Довори. Чекай, моли па да не нагласиме па котката. Ето, това е котка, ако не я нагласиме с малко картофи. Да. Айде, готово, готово. Ема, аз си ви снимам с такова. Стига си, Митка, да е спокойно, ето така, всички снимам. Аз на видео записвам. Ето. Може да викаш Ярпаджик. Ето. Засмихна се, какво да прави? Ето така, на видео. Ето. Браво. Айде. Браво. Я туклите. Айде, види, деца сега да спасуваме. Ще си дойдете някой път така да си